Днеска е деня. Отивам и казвам всичко право в очите, няма да я мълча повече. Сега ще й кажа. Ехо, Ехо, трябва да ти кажа нещо. да, слушам ти. Писна ми всеки път да съм виновен за всичко, което се случва вкъщи. Писна ми постоянно да харчим пари безразборно и винаги да става каквото кажеш ти. Писна ми и Чакай просто малко, няма... чакай малко. Какво си ми набрал, бе? Ти какво си позволяваш? Знаеш какво ще се случи сега? Какъв е то тон, дет ми го държиш? Любов, ти чакай малко, ти какво си помисли? Това днеска чух на работа, то с новия колега да говори така на друг колега и му се хвали. Бил говорил така на жена си. И аз си викам, този човек ние са всички, аз как може да говоря така на жена си? И какъв е този колега? Кой? Новия колега бе, се разфати. Колко пъти съм ти казвал за него? Се разфати бе, новия колега. Се разфати. Да. И какво? Така говорил на жена си. Ти гледай много да не са навърташ около него, защото... Любов, че това и преди да ми го кажеш, аз вече бях го решил. Няма как да държа с човек, който говори така на жена си. Това е абсурд аз.